След репортажите по Нова телевизия затварят АГ отделението в Тетевенската болница след скандалните обвинения на родилки, както и смърт на бебе. Проверката на здравните власти установи тежки нарушения в родилното отделение. Лекарска грешка ли е причината за смъртта на новороденото? Репортаж на Кремена Тодорова. Това дете беше нашата мечта. Ние го чакахме твърде дълго. Накрая се получи, за да го убие една лекарка. Проверката на експертите доказва, че бебето на Наташа днес можеше да е живо, ако е било направено спешно секцио на време. А то се е забавило заради липса на анестезиолог. Както във всяка малка регионална болница, и тук той е бил на повикване, разказаха лекари пред Нова телевизия. Нали сте наясно, че аз не бих могла да направя каквото и да е, какво ли пък да уволна някой, без да имам черно на бяло доказателство. Проверката вече дава доказателства, че лекарката доктор Байчева е неглижирала състоянието на родилката. Сега съдбата й е в ръцете на прокуратурата и на Лекарския съюз, който може да я лиши от права. А в Тетевен срещаме още недоволни нейни пациентки. Аз попитах какво става. Също попитах дали няма друг начин, нали, по който да се процедира с операции и така нататък. Стига си говорила, ти мълчи. Така става, като ядете като прасета и после не можете да родите. Детето ми в момента е на 3 годинки с симптоматична епилепсия, с синдром на Ленокс-Гасто, ако искате да съм по-точна, с ДЦП и микроцефалия. Гледаме се на легло. Това младо семейство също е загубило бебето си в Тетевенската родилна зала. Потърсихме си правата, но не намерихме адвокат, който да се съгласи да води дело срещу нея. След поредния случай болницата в Тетевен остава без родилно отделение за месец. Ако в този срок не се намерят трима акушер-гинеколози, ще остане заключено завинаги. А че проблемът с родилната помощ е по-голям от Тетевенската болница, потвърждават и от Здравното министерство. Защото специално с тази специалност зачистиха някакси случаи в последно време, ще се съберем заедно с завеждащите катедри по акушерство и гинекология, видни специалисти в областта, и ще се обсъдят промени. Направената проверка след случая с битото бебе в София Мед е открила нарушение в 10 АГ отделения в цялата страна. За новините на Нова, Кремена Тодорова. Продължение на разкритията за Тетевенската болница и тази вечер в Господари на ефира веднага след късните новини.